Той е главният координатор и организатор на този погром. През него са минавали контактите с ДАНС, където активно участват хора от ДАНС, от тогавашното ръководство на ДАНС. Прокуратурата, естествено, с Цацаров, Гешев. Мисля, че сте забелязали преди известно време едни разкрития от страна на лидера на боец Георги Георгиев за участие на Гешев още на етапа на подготовката на атаката срещу банката чрез измисления заговор за убийството на Пеевски.